Дами и господа, този поздрав е специално за Цветелин от Иван. Хайде, Цветелине, наказвай, брат. Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Иван лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Цветелин още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, фюмари, злобари, дразнете Иван още и ще има шамари. Купелета долни от Цветелин на страна, да не ви накаже рязко в нощта. Ляв десен и от Иван ще си отнесе. Не се бави с Цветелин, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Иван на интересе, да не падат зъби като листа на есен. Пазете се от Цветелин, влезе ли в фаза, мачка всичко живо, нали ви каза? Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Иван лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Цветелин още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, фюмари, злобари, дразнете Цветелин, още ще има шамари. Копелета долни от Иван на страна, да не ви накаже рязко в нощта. Всеки знае и говори за Цветелин с респект. Добър е, но и лош, такъв си е до днес. Не се закачайте с Иван, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да вика. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Иван,